Здравейте! Аз съм доктор Клара Бълджиева и работя в специализиран педиатричен кабинет в диагностично-консултативен център номер 11 в град София. Темата, по която ще беседваме днес, е защо детето трябва да е здраво и кога може да се постави ваксината. Какво представлява здравето? Това е ниво на функционалност на живите организми, състояние на постоянство на хомеостаза, при която организмът е уравновесен и е налице метаболитна ефективност. По данни на Световната здравна организация, дефиницията за здраве отива по-далеч. Здравето е състояние на физическо, психическо и социално благополучие, а не само отсъствие на болест или недък. Медицината е в състояние да излекува много болести, но големите успехи в последните години особено са по отношение на превенцията и опазване здравето на здравите лица, особено на децата, когато те са най-податливи на заболявания. Това е гарантирано още от Женевската конвенция за защита правата на детето, която датира още от 1924 година и Декларацията на Общото събрание на ООН за правата на детето. Според тези документи се гарантира правото на всяко дете да получи най-високия стандарт в областта на медицината за опазване, възстановяване на неговото здраве. А по дефиниция по член 1, дете е всяко живо човешко същество до 18 години. Болестта обаче представлява нарушение на това постоянство, нарушение на хомеостазата на организма, предизвикано от външни дразнители, които могат да бъдат много силни, които ще нарушат хомеостазата, които ще нарушат равновесието на живия организъм и по този начин ще се осъществи понижено качество и ефективност на жизнените процеси, което пък се показва с намаляване, ограничена приспособимост на организма към външната среда от една страна, от друга обаче е дълбоко трайно отклонение от нормалната жизнена дейност, което може да завърши дори фатално със смърт. Стадиите, при които протича болестта, са няколко. Първият е латентен стадий. За инфекциозните заболявания той съвпада с инкубационният период. Това е времето, когато причинителят е атакувал организма, но не е клинично изявен. До първата клинична изява, до появата на първите симптоми. Това е един много сложен процес, когато се развиват защитно-приспособителни реакции, които са, за съжаление, ограничени при малките деца. При по-големите хора те могат да ликвидират патогена, бил той вирус, бактерия или токсин. Защото тяхната възможност е много по-голяма, осигурена от индивидуалният им живот и начина им на приспособяване към външната среда. На молекулярно, на клетъчно, на тъканно ниво обаче се осъществяват процеси, предизвикани от патогенния фактор, които в зависимост от възрастта на организма могат да протекат по-тежко и по-бързо да се изяви клиничната картина. Следва продромалния стадий, когато все още защитните механизми, въпреки отслабени, те действат, но доминиращо значение имат нарушенията на човешкия метаболизъм и нарушението на хомеостазата. Метаболитните и структурни нарушения се задълбочават и видимо се проявяват с първите симптоми на заболяването, които не са типични за мен. Които не са типични. Например, това е както при грип, има общо неразположение, но все още няма пълната клиника. Стадия на пълната клинична изява, това е вече изцяло развитието на болестта, когато се изявяват всички симптоми, когато
има нарушение на метаболизма и на тъканите, на тъканно, на клетъчно и на патобиохимично ниво. Такива симптоми могат да се явят, да бъдат патогномонични и ние, лекарите, по тях поставяме диагнозата. Изхода може да бъде оздравяване, но той може да бъде и фатален, когато е намалена реактивността на организма. Последният завършващ стадий се нарича възстановителен реконвалесцентен. Той води към оздравяване или, за съжаление, при намалени жизнени функции може да се достигне до клинична, до смърт. Точно за това ние се стремиме да не допуснеме заболявания, които можем да предотвратим. А как ще противостоим на болестите? Чрез усилване на имунната защита на организма. На латински имунитет означава свободен, свободен от тегоба. Тоест, това е устойчивост на организма срещу физични, химични и най-вече болестотворни агенти от заобикалящата го среда. Имунитетът е сложна система от защитно-приспособителни функции. Основната цел на имунитета е да запази равновесието, хомеостазата, да запази генетичната и антигенна цялост на организма. Той е комплекс от защитни механизми, които да гарантират антигенната хомеостаза, т.е. антигенното постоянство. Той може да бъде активен. Най-често това е по естествен път придобит имунитет сред преболедуване. Това е така наречения постинфекциозен имунитет, при което организма по време на боледуване изработва защитни антитела и придобива устойчивост. По изкуствен път това вече е вакцинация, това е имунизацията. Когато в организма вкарваме убити микроорганизми, техни части, които са отслабени, т.е. те нямат вирулентност и не могат да предизвикат заболяване, но могат да отключат каскадна антиген, антитяло и комплексна, включваща и клетъчния имунитет на организма, защита на децата. Така че това е индуцирания от ваксините имунитет, който в много случаи е достатъчно добър, напрегнат, за да защити детето при повторна среща. И най-важното е, че той се създава, но без заболяване. Тоест имаме готова защита, без детето да е боледувал. Пасивният имунитет е, когато се внасят готови антитела, които са образувани в друг организъм. Така природата ни е запазила еволюционно. Той е генетично обусловен и се получава при раждането от антитела, преминали от майката по време на бременността трансплацентарно или внесени чрез кармата. До към третия, първия, третия месец този имунитет пази децата от много бактериални заболявания, каквито са стрептококови инфекции, стафилококове, хемофилус инфлуенца, пневмококови, вирусни морбили, рубеола, паротит, ентеровирусни инфекции. Но, за съжаление, той се изчерпва някъде към третият месец. Може и по изкуствен път ние да вкараме готови антитела, чрез например, лечение с гама глобулин, бил той хиперимунен, специфичен към дадено заболяване или не. Всичко това се осигурява чрез една много сложна система в организма. Това е имунната система. Тя се състои, освен от органи, от тъкани, от клетки, дори от молекули. И ако някъде има нарушение в баланса или недостиг на даден фактор, тогава се проявява заболяването понякога и в пълната клинична картина. Централни органи на имунитета са тимусът и
хемопоетичната тъкан в костния мозък. Обаче, детето се ражда с тимус, който е 10 грама, което е сравнително добре за тегло от 3 кг. Той достига 30 грама на едногодишна възраст, но за съжаление е изключително недиференциран. Тоест, неговата функционална възможност да прояви защита на децата се постига чак след едногодишна възраст. Тоест, недоразвитият в функционално отношение тимус не може да предпази децата, като произвежда и диференцира лимфоцити, които по клетъчен път или по хуморален да унищожат инфекциозният агент. В тимуса се диференцират и Т-клетъчните лимфоцити, които са отговорни за защитата чрез производство на клетки, които са могат да бъдат Т-килъри, които да убият непосредствено, да унищожат инфекциозният агент патогена, могат да бъдат Т-хелпери, които да подпомогнат и да отключат производството на защитни антитела, но за да се пази постоянството на организма, съществуват и Т-супресори, които пък гарантират имунната толерантност на организма. Тоест, той да разпознае само чуждите агенти като чужда информация, а да съхрани своята информация, да съхрани клетките на организма. Костния мозък, червения костен мозък, бебето се ражда само с червен костен мозък, там се диференцират белимфоцитите, стимулацията е антигенна и следва производство на специфични антитела от антигенна стимулация. За съжаление, развитието на Т-клетъчния имунитет на ниво Т-регулаторни лимфоцити е закъсняващо. А що касае хуморалният имунитет, който е свързан с производство на защитни антитела, той може да бъде неспецифичен. Осигурява се чрез комплементарната система на организма, която улеснява предвижването на защитните антитела. Освен това, се осъществява и производство на специфични антитела. Това са различни молекули, това са имуноглобулините. Имуноглобулин G е единственият, който се предава трансплацентарно и чрез майчината кърма. Той, неговата функция е да предпази детето, то получава готови антитела, които да неутрализират антигените, патогените от външната среда. Най-голямо количество е при раждането, като започва секретирането му от 5-та гестационна седмица, от 17-та гестационна седмица нататък. Производството му корелира с възрастта, с гестационната възраст на бебето. Но след първи и третия месец той намалява, той се катаболизира. И докато при раждането той в количество може да е повече от този, който притежава майката, и той е достатъчно функционално активен, както на майката, за да осъществи защита. След това се катаболизира, а детето няма възможност да произведе собствен. Що касае имуноглобулин М, който има отношение към първичният имунен отговор, той не съществува при новороденото. Или ако го има, той е в следи 6-7 пъти по-малко. Напротив, даже ако е в повишено количество, за нас е диагностичен критерий за вродена инфекция. Защото той е изява на първичния имунен отговор. Имуноглобулин D, който също не съществува при новороденото, и той се синтезира чак след 7-я месец. Изключително важен, защото
Той има отношение по разпознаване на антигените и представянето на патогена на антиген представящата клетка, за да се отключи специфично антитяло образуване, което да унищожи патоген. Голямо значение има секреторният имуноглобулин А. За съжаление, неговото развитие е също закъсняващо. Той е много важен, защото осъществява локална защита. Секреторните имуноглобулини под въздействие на белтъци, отделени от епителните клетки на лигавиците, секретират специфични антитела, които осигуряват бариерната функция към патогени и антигени. Намират се в лимфните възли, в слезката, но за съжаление те са в недостатъчно количество, особено в чревно-асоциираната лимфоидна тъкан. И затова малките бебета и децата боледуват много по-често от белодробни и храносмилателни инфекции и алергии. И много често, освен че са податливи на тези инфекции, за което е причина несъвършената защита на секреторния имуноглобулин А, и като количество, и като качество недостатъчен в ранна бебешка възраст, също и недостатъчното диференциране и недостатъчното образуване на органи. Например, у бебето новородено не съществува и у малкото дете до 1 година некапсулирана лимфоидна тъкан, каквато има в тонзили, в аденоиди. От друга страна много важно да се отбележи, че неспецифичният клетъчен имунитет, който се осигурява от макрофаги и от сегментоядрени лимфоцити, той е абсолютно недостатъчен. А макрофагите какво правят? Те, пренесени и подпомогнати от комплементарната система на организма, достигат болестотворния патоген. Те го фагоцитират, те го обхващат от всякъде, впоследствие на което го разрушават. За съжаление, у малките деца е в закъсняващо развитие. Какво е решението? Точно за това се правят имунизационни програми в целия свят, които започват, стартират още при раждането на бебето и в ранна детска възраст, за да могат да го защитят. Защото какво е вакцинацията? Вакцинацията е създаване на имунитет активен, който при повторна среща на антигена детето да не се разболее. Какво протича по време на имунизиране? Следва с антигените, които внасяме, имунизирайки детето, следва производство на антитела. Началният стадий на производство на антитела, той е латентен, той е от обождането, от вкарването на вакцината до производството на първите антитела. Обикновено той може да е от 24 часа, но да достигне и до 2 седмици след като сме имунизирали детето. А повишаване нивото на защитните антитела настъпва понякога чак след третата, четвъртата седмица. Те в началото са от имуноглобулин М, но когато вече са от имуноглобулин G, те директно могат да унищожат патоген. Те се явяват обаче чак след четвъртата гестационна седмица. А последният стадий следва плавно спадане на антитела. Вторичният имунен отговор, това е при повторна среща, когато вече имунизираното дете се среща с болестотворният агент, с патогена, следва бързо покачване на защитните антитела, за които не са нужни седмици, 3-4 седмици. В рамките на 1-2 дни се постига максимално ниво на антитела. Освен това, в организма се образува популация от Б и Т лимфоцити,
които имат памет за внесения антиген, който е кодиран от по-високото ниво на антитела. Имунната памет се запазва години след това. След като сме провели имунизация, дори когато са изчерпани защитните антитела, тя стои в основата на дълготрайността на ваксините. Тоест, при изследване ние може да почти да нямаме или да е много ниско нивото на защитни антитела, но при провеждане на бустерна доза се отключва адекватен имунен отговор с много високо, дори по-високо понякога от това, което сме индуцирали с ваксините. Какво трябва да притежава една ваксина, за да е ефективна? От една страна, тя трябва да е ефикасна. Първо, да е срещу заболявания, които са социално значими, които могат да доведат до смърт или до тежка инвалидизация на детето. И тя да бъде ефикасна и да го предпази от него. Ваксината трябва и да е имуноген, да се синтезират току-що посочените много висок титър защитни антитела, дори и след време. А дълготрайността на ваксината, което е трето условие, за да е добре, се гарантира от имунната памет. Но не само за родителите и за нас лекарите, най-важно е ваксините да не вредят на децата. Така че ваксините да са безвредни, за да спазиме нашия принцип на лекарите преди всичко да не вредим. Затова сега идва и въпросът, кога да направим имунизации. Естествено, аз няма да обсъдя имунизационната ни програма, която съвпада с тези в европейските страни корелира с световните практики. Тази последователност на приложение на ваксините, тя гарантира голямата им, високата и ефективност и създаване на колективен имунитет. Но за нас е по-важно кога вашето дете да го имунизираме. Когато е здраво, ако той е в инкубационен период, значи много важно е, когато родителите се явят на детска консултация, ние имахме една лекция за детска консултация и точно на всеки месец обяснихме какви ваксини се прилагат. Винаги след пълен клиничен преглед и след подробно снета анамнеза, включително епидемиологична анамнеза. Какво може да се случи по време на ваксиниране? Хубаво е родителите добре да обездвижат гърчето на детето, за да намалиме местните реакции, защото доброто фиксиране осигурява и по-добро приложение. След ваксиниране ние трябва да наблюдаваме детето. Когато прилагаме мускулни ваксини, предпочитаме да не правиме туалет с баня на детето, а да бъде проведен преди това. Разбира се, при всяко лечение, дори при витамини, например при предозиране на витамин D, може да се стигне до нефрокалциноз. При всяко приложение на медикаменти и особено при ваксини, може да има нежелани реакции. Те обикновено при сегашните ваксини, с които работиме, са предимно местни и до голяма степен зависят и от техниката на приложение на ваксината. Но те са свързани с болка, отук, подуване, зачервяване. Понякога, преди когато работихме с целоварна коклюшна ваксина, се получаваха едни инфилтрати като топчета, които, разбира се, не са увредили децата, но са следствие от местна реакция от ваксината. И разбира се, системни реакции, които са далеч от мястото на вакциниране, но много от тях са безобидни. Повишаване на температурата може да се получи при положение от всички приложени вакцини. Но родителите трябва да бъдат особено внимателни, ако има продължителен, силен, немотивиран плач повече от 3 часа. Ако детето повръща, ако се появи обрив, или някакви потрепвания. Дори родителите да хиперболизират и да кажат, че детето има гърч, непременно трябва да бъде прегледано от лекар, дори това да не е точно така, защото една хиперреактивност трябва да повиши нашето внимание при последващо приложение на ваксини.
Освен това е много важно да се знае кога можем да отложим от имунизация. Когато децата са болни, когато са с дискомфорт, те трябва да бъдат прегледани, ако са болни, да бъдат лекувани. Ако е здраво детето и лекарят прецени, може да бъдат имунизирани. Но ваксината може да се отложи от самия лекар, който я прилага, това е личният лекар, в рамките на 3 месеца. Повечето медицински контраиндикации, които имаме, слава Богу, са при положение, че работиме вече с ваксини, които гарантират безопасност, висок профил на безопасност, са намалени. Например, преди години ние отлагахме деца с атопичен дерматит от кокошна ваксина. Докато сега работиме с ацелуларна кокошна ваксина, с ацелуларна ваксина за полиомиелит, които свеждат нежеланите реакции до минимум. Но разбира се, има деца, които имат заболявания още при раждането и които не могат да бъдат имунизирани. Такива деца са с висока степен на недоносеност, но т.е. тегло по-низко от 1500 грама, тогава е задължителна консултация с неонатолог. Ако е над 1500 грама телесната маса при раждане, се изчислява така наречената коригирана възраст, която на практика е термина, който по-рано се е родило детето и се прибавят и още 2 месеца. При някои заболявания, при новородени, като гърчева симптоматика, мозъчни кръвоизливи, комбинирани имунодефицити, тогава ние децата ги отлагаме за срок от 6 месеца. Когато пък има бронхопулмонална диспузия, това отлагане може да се удължи и до година. Но какви са общите противопоказания за приложение на ваксини? В никакъв случай не имунизираме дете, което има остра инфекция, независимо дали е с температура или не, дали е в период на реконвалесценция. Никога не имунизираме, т.е. отлагаме. Това е отлагане във времето, а не да не проведем имунизацията. Дете с фебрилно състояние. Отлагаме за дълго време до пълно излекуване дете с активна форма на туберкулоза. Но деца с диабет, тиреотоксикоза, с надбъбречна хипоплазия, тях имунизираме само в стадии на компенсация. Деца с инфекции на нервната система, менингити, енцефалити, чак една година след като е оздравяло детето. Деца с остри гломерулонефрити, след 6-тия месец, след пълното оздравяване. А деца с нефротичен синдром може много по-дълго, понякога се случва и до повече от 2 години да се отложат от имунизация. Децата с атопичен дерматит ги имунизираме и под защита на антиалергични средства в пълно здраве, когато са в ремисия и нямат обриви. Но ще отложим дете, което е с сериозни алергични реакции, като едем на квинки, което при малките е много рядко, но при по-големите деца е много важно, което има някакъв анафилактичен шок или особено колапс от медикаменти или след ваксина, дори този колапс да е само от страх, когато детето е голямо. Много важно е алергията към антибиотици. Само ваксината срещу морбили, рубела и паротит съдържа следи от неомицин. Всички други алергии към антибиотици не са противопоказани, за да се проведат имунизациите. Разбира се, добрата медицинска практика е под защита на антиалергични средства. Трябва да ви кажа, че може би дори малко по-далече отиваме, що касае имунизации. Деца, които имат конгенитална аспления, това е липса на слезка, или да речем са болни от сърповидно-клетъчна анемия, която де-факто слезката не функционира при нея, напротив, тях ги обхващаме с ваксини,
които са задължително с хемофилус инфлуенца, с менингококова, с пневмококова вакцина и ежегодно противогрипна вакцина. Интересен феномен е имунизацията на деца с хив инфекция. Безсимптомната хив инфекция изобщо не е, противопоказание за имунизация, симптоматичната форма на хив инфекция, единствено само БЦЖ вакцината не можем да проведеме, само тя е противопоказана, а всички други вакцини, с които работим и са в момента ацелуларни и инактивирани, могат да се проведат. Дискусионен беше проблема за имунизиране на тези деца с живата вакцина, морбили, рубела и паротит, но имайки предвид тежестта на протичане на морбили при тези деца, е препоръчително, разбира се, след съответните консултации да бъдат имунизирани. И така, когато детето е отложено 6 месеца, когато обаче той има декомпенсиран, да речем, вроден сърдечен порок или претърпяло сърдечна операция, семейният лекар може да насочи към регионалните комисии за освобождаване от ваксини. Това са регионални консултативни комисии по имунопрофилактика, която за София е в медицински център на улица Найден Геров номер 2, медицински център за извънболнична специализирана педиатрична помощ и заседава всяка сряда между 13 и 14 часа, а освобождаването на децата се извършва само по документи, като това освобождаване е обикновено отлагане. Така че, за да няма проблеми при вакциниране, децата трябва да са напълно здрави, да не са били в контакт с болни деца, или особено когато имаме контакт с варицела, с карлатина, децата не трябва да бъдат обхващани и трябва да бъдат отложени от ваксини. А сега ще отговоря на вашите въпроси. Въпросът на Ивелина. Да се имунизират ли дете болно от диабет? Разбира се, да. При условие, че детето е с добър гликемичен контрол, че не става въпрос за новооткрит диабет, а вече има, нали, добър химичен контрол, т.е. има добро повлияване на заболяването и, разбира се, най-добре е да бъде консултирано с детски ендокринолог. Но ако диабетът е с по-голяма давност, може да бъде консултирано детето от педиатър. Много интересен въпрос ми е задала Полина. Има ли опасност, ако дете... Момент, извинете, обърках. Има ли опасност, при положение, че аз съм бременна в втория месец, а моята дъщеря трябва да проведеме ваксина срещу морбили, рубела и паротит, мога ли аз да се заразя от рубела? Не съм имунизирана. Да, можете спокойно да имунизирате своето дете, защото вакциналните щамове, те са убити, атенюирани, отслабени и не могат да предизвикат заболяване. И последният въпрос, на който трябва да отговоря, дали трябва да купуваме ваксини или тези, които са гарантирани и ги има при семейният лекар, са достатъчно добри. Да, слава Богу, нашият имунизационен календар от 2010 година насам е съизмерим по време на поставяне на ваксините, а също и най-вече по качество. Ние работим с едни и същи ваксини, такива каквито се работи в Белгия, в Франция, даже мене са ме питали, трябва ли да си носим от тях, трябва ли да закупуваме. След 2010 година единствената ваксина, която трябва да се закупи за бебетата, това е ротавирусната, ваксината срещу ротавирусен гастроентерит, но аз се надявам, че с течение на времето и там ще успеем да направим така, че родителите да имат по-голям достъп до ротавирусната ваксина, така както е опита ни с ваксината срещу човешки папиломен вирус. Много благодаря за вашето внимание. Здравейте! Аз съм доктор Клара Бълчиева
и работя в специализиран педиатричен кабинет в диагностично-консултативен център номер 11 в град София. Темата, по която ще беседваме днес, е защо детето трябва да е здраво и кога може да се постави ваксината. Какво представлява здравето? Това е ниво на функционалност на живите организми, състояние на постоянство, на хомеостаза, при която организмът е уравновесен и е налице метаболитна ефективност. По данни на Световната здравна организация, дефиницията за здраве отива по-далеч. Здравето е състояние на физическо, психическо и социално благополучие, а не само отсъствие на болест или недък. Медицината е в състояние да излекува много болести, но големите успехи в последните години особено са по отношение на превенцията и опазване здравето на здравите лица, особено на децата, когато те са най-податливи на заболявания. Това е гарантирано още от Женевската конвенция за защита правата на детето, която датира още от 1924 година, и Декларацията на Общото събрание на ООН за правата на детето. Според тези документи се гарантира правото на всяко дете да получи най-високия стандарт в областта на медицината за опазване, възстановяване на неговото здраве. А по дефиниция по член 1, дете е всяко живо човешко същество до 18 години. Болестта обаче представлява нарушение на това постоянство, нарушение на хомеостазата на организма, предизвикано от външни дразнители, които могат да бъдат много силни, които ще нарушат хомеостазата, които ще нарушат равновесието на живия организъм, и по този начин ще се осъществи понижено качество и ефективност на жизнените процеси, което пък се показва с намаляване, ограничена приспособимост на организма към външната среда от една страна, от друга обаче е дълбоко трайно отклонение от нормалната жизнена дейност, което може да завърши дори фатално със смърт. Стадиите, при които протича болестта, са няколко. Първият е латентен стадий. За инфекциозните заболявания той съвпада с инкубационният период. Това е времето, когато причинителят е атакувал организма, но не е клинично изявен. До първата клинична изява, до появата на първите симптоми. Това е един много сложен процес, когато се развиват защитно-приспособителни реакции, които са, за съжаление, ограничени при малките деца. При по-големите хора те могат да ликвидират патогена, бил той вирус, бактерия или токсин, защото тяхната възможност е много по-голяма, осигурена от индивидуалният им живот и начинът им на приспособяване към външната среда. На молекулярно, на клетъчно, на тъканно ниво обаче се осъществяват процеси, предизвикани от патогенния фактор, които в зависимост от възрастта на организма могат да протекат по-тежко и по-бързо да се изяви клиничната картина. Следва продромалния стадий, когато все още защитните механизми, въпреки отслабени, те действат, но доминиращо значение имат нарушенията на човешкия метаболизъм и нарушението на хомеостазата. Метаболитните и структурни нарушения се задълбочават и видимо се проявяват с първите симптоми на заболяването, които не са типични за нас. Които не са типични. Например, това е както при грип, има общо неразположение, но все още няма пълната клиника. Стадия на пълната клинична изява, това е вече изцяло развитието на болестта, когато се изявяват всички симптоми, когато има нарушение на метаболизма и на тъканните
на тъканно, на клетъчно и на патобиохимично ниво. Такива симптоми могат да се явят, да бъдат патогномонични и ние, лекарите, по тях поставяме диагнозата. Изхода може да бъде оздравяване, но той може да бъде и фатален, когато е намалена реактивността на организма. Последният завършващ стадий се нарича възстановителен реконвалесцентен. Той води към оздравяване или, за съжаление, при намалени жизнени функции може да се достигне до клинична, до смърт. Точно за това ние се стремиме да не допуснеме заболявания, които можем да предотвратим. А как ще противостоим на болестите? Чрез усилване на имунната защита на организма. На латински имунитет означава свободен, свободен от тегоба. Тоест, това е устойчивост на организма срещу физични, химични и най-вече болестотворни агенти от заобикалящата го среда. Имунитетът е сложна система от защитно-приспособителни функции. Основната цел на имунитета е да запази равновесието, хомеостазата, да запази генетичната и антигенна цялост на организма. Той е комплекс от защитни механизми, които да гарантират антигенната хомеостаза, т.е. антигенното постоянство. Той може да бъде активен, най-често това е по естествен път придобит имунитет, след преболедуване. Това е така наречения постинфекциозен имунитет, при което организма по време на боледуване изработва защитни антитела и придобива устойчивост. По изкуствен път това вече е вакцинация, това е имунизацията. Когато в организма вкарваме убити микроорганизми, техни части, които са отслабени, т.е. те нямат вирулентност и не могат да предизвикат заболяване, но могат да отключат каскадна антиген, антитяло и комплексна, включваща и клетъчния имунитет на организма, защита на децата. Така че това е индуцирания от ваксините имунитет, който в много случаи е достатъчно добър, напрегнат, за да защити детето при повторна среща. И най-важното е, че той се създава, но без заболяване. Тоест имаме готова защита, без детето да е боледувал. Пасивният имунитет е, когато се внасят готови антитела, които са образувани в друг организъм. Така природата ни е запазила еволюционно. Той е генетично обусловен и се получава при раждането от антитела, преминали от майката по време на бременността трансплацентарно или внесени чрез кармата. До към третия, първия, третия месец този имунитет пази децата от много бактериални заболявания, каквито са стрептококови инфекции, стафилококове, хемофилус инфлуенца, пневмококови, вирусни морбили, рубеола, паротит, ентеровирусни инфекции. Но, за съжаление, той се изчерпва някъде към третият месец. Може и по изкуствен път ние да вкараме готови антитела, чрез, например, лечение с гама глобулин, бил той хиперимунен, специфичен към дадено заболяване или не. Всичко това се осигурява чрез една много сложна система в организма. Това е имунната система. Тя се състои, освен от органи, от тъкани, от клетки, дори от молекули. И ако някъде има нарушение в баланса или недостиг на даден фактор, тогава се проявява заболяването, понякога и в пълната клинична картина. Централни органи на имунитета са тимусът и
хемопоетичната тъкан в костния мозък. Обаче, детето се ражда с тимус, който е 10 грама, което е сравнително добре за тегло от 3 кг. Той достига 30 грама на едногодишна възраст, но за съжаление е изключително недиференциран. Тоест, неговата функционална възможност да прояви защита на децата се постига чак след едногодишна възраст. Тоест, недоразвитият в функционално отношение тимус не може да предпази децата, като произвежда и диференцира лимфоцити, които по клетъчен път или по хуморален да унищожат инфекциозният агент. В тимуса се диференцират и Т-клетъчните лимфоцити, които са отговорни за защитата чрез производство на клетки, които са могат да бъдат Т-килъри, които да убият непосредствено, да унищожат инфекциозният агент патогена, могат да бъдат Т-хелпери, които да подпомогнат и да отключат производството на защитни антитела, но за да се пази постоянството на организма, съществуват и Т-супресори, които пък гарантират имунната толерантност на организма. Т.е. той да разпознае само чуждите агенти като чужда информация, а да съхрани своята информация, да съхрани клетките на организма. Костния мозък, червения костен мозък, бебето се ражда само с червен костен мозък, там се диференцират Б-лимфоцитите, стимулацията е антигенна и изследва производство на специфични антитела от антигенна стимулация. За съжаление, развитието на Т-клетъчния имунитет на ниво Т-регулаторни лимфоцити е закъсняващо. А що касае хуморалният имунитет, който е свързан с производство на защитни антитела, той може да бъде неспецифичен. Осигурява се чрез комплементарната система на организма, която улеснява предвижването на защитните антитела. Освен това, се осъществява и производство на специфични антитела. Това са различни молекули, това са имуноглобулините. Имуноглобулин G е единствения, който се предава трансплацентарно и чрез майчината кърма. Той, неговата функция е да предпази детето, то получава готови антитела, които да неутрализират антигените, патогените от външната среда. Най-голямо количество е при раждането, като започва секретирането му от 5-та гестационна седмица, от 17-та гестационна седмица нататък. Производството му корелира с възрастта, с гестационната възраст на бебето. Но след първи и третия месец той намалява, той се катаболизира. И докато при раждането той в количество може да е повече от този, който притежава майката, и той е достатъчно функционално активен, както на майката, за да осъществи защита. След това се катаболизира, а детето няма възможност да произведе собствен. Що касае имуноглобулин М, който има отношение към първичният имунен отговор, той не съществува при новороденото. Или ако го има, той е в следи 6-7 пъти по-малко. Напротив, даже ако е в повишено количество, за нас е диагностичен критерий за вродена инфекция. Защото той е изява на първичния имунен отговор. Имуноглобулин D, който също не съществува при новороденото, и той се синтезира чак след 7-я месец. Изключително важен, защото
Той има отношение по разпознаване на антигените и представянето на патогена на антиген представящата клетка, за да се отключи специфично антитяло образуване, което да унищожи патоген. Голямо значение има секреторният имуноглобулин А. За съжаление, неговото развитие е също закъсняващо. Той е много важен, защото осъществява локална защита. Секреторните имуноглобулини под въздействие на белтъци, отделени от епителните клетки на лигавиците, секретират специфични антитела, които осигуряват бариерната функция към патогени и антигени. Намират се в лимфните възли, в слезката, но за съжаление те са в недостатъчно количество, особено в чревно-асоциираната лимфоидна тъкан. И за това малките бебета и децата боледуват много по-често от белодробни и храносмилателни инфекции и алергии. И много често, освен че са податливи на тези инфекции, за което е причина несъвършената защита на секреторния имуноглобулин А, и като количество, и като качество недостатъчен в ранна бебешка възраст, също и недостатъчното диференциране и недостатъчното образуване на органи. Например, у бебето новородено не съществува и у малкото дете до една година некапсулирана лимфоидна тъкан, каквато има в тонзили, в аденоиди. От друга страна много важно да се отбележи, че неспецифичният клетъчен имунитет, който се осигурява от макрофаги и от сегментоядрени лимфоцити, той е абсолютно недостатъчен. А макрофагите какво правят? Те, пренесени и подпомогнати от комплементарната система на организма, достигат болестотворния патоген. Те го фагоцитират, те го обхващат от всякъде, впоследствие на което го разрушават. За съжаление, у малките деца е в закъсняващо развитие. Какво е решението? Точно за това се правят имунизационни програми в целия свят, които започват, стартират още при раждането на бебето и в ранна детска възраст, за да могат да го защитят. Защото какво е вакцинацията? Вакцинацията е създаване на имунитет активен, който при повторна среща на антигена детето да не се разболее. Какво протича по време на имунизиране? Следва с антигените, които внасяме, имунизирайки детето, следва производство на антитела. Началният стадий на производство на антитела, той е латентен, той е от обождането, от вкарването на ваксината до производството на първите антитела. Обикновено той може да е от 24 часа, но да достигне и до 2 седмици след като сме имунизирали детето. А повишаване нивото на защитните антитела настъпва понякога чак след третата, четвъртата седмица. Те в началото са от имуноглобулин М, но когато вече са от имуноглобулин G, те директно могат да унищожат патоген. Те се явяват обаче чак след четвъртата гестационна седмица. А последният стадий следва плавно спадане на антитела. Вторичният имунен отговор, това е при повторна среща, когато вече имунизираното дете се среща с болестотворният агент, с патогена, следва бързо покачване на защитните антитела, за които не са нужни седмици, 3-4 седмици. В рамките на 1-2 дни се постига максимално ниво на антитела. Освен това, в организма се образува популация от Б и Т лимфоцити,
които имат памет за внесения антиген, който е кодиран от по-високото ниво на антитела. Имунната памет се запазва години след това. След като сме провели имунизация, дори когато са изчерпани защитните антитела, тя стои в основата на дълготрайността на ваксините. Тоест при изследване ние може да почти да нямаме или да е много ниско нивото на защитни антитела, но при провеждане на бустерна доза се отключва адекватен имунен отговор с много високо, дори по-високо понякога от това, което сме индуцирали с ваксините. Какво трябва да притежава една ваксина, за да е ефективна? От една страна, тя трябва да е ефикасна. Първо, да е срещу заболявания, които са социално значими, които могат да доведат до смърт или до тежка инвалидизация на детето. И тя да бъде ефикасна и да го предпази от него. Ваксината трябва и да е имуноген, да се синтезират току-що посочените много висок титър защитни антитела, дори и след време. А дълготрайността на ваксината, което е трето условие, за да е добре, се гарантира от имунната памет. Но не само за родителите и за нас лекарите, най-важно е ваксините да не вредят на децата. Така че ваксините да са безвредни, за да спазиме нашия принцип на лекарите преди всичко да не вредим. Затова сега идва и въпроса, кога да направим имунизации. Естествено, аз няма да обсъдя имунизационната ни програма, която съвпада с тези в европейските страни корелира с световните практики. Тази последователност на приложение на ваксините, тя гарантира голямата им, високата и ефективност и създаване на колективен имунитет. Но за нас е по-важно кога вашето дете да го имунизираме. Когато е здраво, ако той е в инкубационен период, значи много важно е, когато родителите се явят на детска консултация, ние имахме една лекция за детска консултация и точно на всеки месец обяснихме какви ваксини се прилагат. Винаги след пълен клиничен преглед и след подробно снета анамнеза, включително епидемиологична анамнеза. Какво може да се случи по време на вакциниране? Хубаво е родителите добре да обездвижат гърчето на детето, за да намалиме местните реакции, защото доброто фиксиране осигурява и по-добро приложение. След вакциниране ние трябва да наблюдаваме детето. Когато прилагаме мускулни ваксини, предпочитаме да не правиме туалет с баня на детето, а да бъде проведен преди това. Разбира се, при всяко лечение, дори при витамини, например при предозиране на витамин D, може да се стигне до нефрокалциноз. При всяко приложение на медикаменти и особено при ваксини, може да има нежелани реакции. Те обикновено при сегашните ваксини, с които работиме, са предимно местни и до голяма степен зависят и от техниката на приложение на ваксината, но те са свързани с болка, отук, подуване, зачервяване. Понякога, преди когато работехме с целоварна коклюшна ваксина, се получаваха едни инфилтрати като топчета, които разбира се не са увредили децата, но са следствие от местна реакция от ваксината. И разбира се, системни реакции, които са далеч от мястото на вакциниране, но много от тях са безобидни. Повишаване на температурата може да се получи при положение от всички приложени ваксини. Но родителите трябва да бъдат особено внимателни, ако има продължителен, силен, немотивиран плач повече от 3 часа, ако детето повръща, ако се появи обрив или някакви потрепвания. Дори родителите да хиперболизират и да кажат, че детето има гърч, непременно трябва да бъде прегледано от лекар, дори това да не е точно така, защото една хиперреактивност трябва да повиши нашето внимание при последващо приложение на ваксини. И
Освен това е много важно да се знае кога можем да отложим от имунизация. Когато децата са болни, когато са с дискомфорт, те трябва да бъдат прегледани, ако са болни, да бъдат лекувани. Ако е здраво детето и лекарят прецени, може да бъдат имунизирани. Но ваксината може да се отложи от самия лекар, който я прилага, това е личният лекар, в рамките на 3 месеца. Повечето медицински контраиндикации, които имаме, слава Богу, са при положение, че работиме вече с ваксини, които гарантират безопасност, висок профил на безопасност, са намалени. Например, преди години ние отлагахме деца с атопичен дерматит от коклюшна ваксина. Докато сега работиме с ацелуларна коклюшна ваксина, с ацелуларна ваксина за полиомиелит, които свеждат нежеланите реакции до минимум. Но разбира се, има деца, които имат заболявания още при раждането и които не могат да бъдат имунизирани. Такива деца са с висока степен на недоносеност, но т.е. тегло по-низко от 1500 грама, тогава е задължителна консултация с неонатолог. Ако е над 1500 грама телесната маса при раждане, се изчислява така наречената коригирана възраст, която на практика е термина, който по-рано се е родило детето и се прибавят и още 2 месеца. При някои заболявания, при новородени, като гърчева симптоматика, мозъчни кръвоизливи, комбинирани имунодефицити, тогава ние децата ги отлагаме за срок от 6 месеца. Когато пък има бронхопулмонална диспузия, това отлагане може да се удължи и до година. Но какви са общите противопоказания за приложение на ваксини? В никакъв случай не имунизираме дете, което има остра инфекция, независимо дали е с температура или не, дали е в период на реконвалесценция. Никога не имунизираме, т.е. отлагаме. Това е отлагане във времето, а не да не проведем имунизацията. Дете с фебрилно състояние. Отлагаме за дълго време до пълно излекуване дете с активна форма на туберкулоза. Но деца с диабет, тиреотоксикоза, с надбъбречна хипоплазия, тях имунизираме само в стадии на компенсация. Деца с инфекции на нервната система, менингити, енцефалити, чак една година след като е оздравяло детето. Деца с остри гломерулонефрити, след 6-тия месец, след пълното оздравяване. А деца с нефротичен синдром може много по-дълго, понякога се случва и до повече от 2 години да се отложат от имунизация. Децата с атопичен дерматит ги имунизираме и под защита на антиалергични средства в пълно здраве, когато са в ремисия и нямат обриви. Но ще отложим дете, което е с сериозни алергични реакции, като едем на квинки, което при малките е много рядко, но при по-големите деца е много важно, което е имало някакъв анафилактичен шок или особено колапс от медикаменти или след ваксина, дори този колапс да е само от страх, когато детето е голямо. Много важно е алергията към антибиотици. Само ваксината срещу морбили, рубела и паротит съдържа следи от неомицин. Всички други алергии към антибиотици не са противопоказани, за да се проведат имунизациите. Разбира се, добрата медицинска практика е под защита на антиалергични средства. Трябва да ви кажа, че може би дори малко по-далече отиваме, що касае имунизации. Деца, които имат конгенитална аспления, това е липса на слезка, или да речем са болни от сърповидно-клетъчна анемия, която де-факто слезката не функционира при нея, напротив, тях ги обхващаме с ваксини,
които са задължително с хемофилус инфлуенца, с менингококова, с пневмококова вакцина и ежегодно противогрипна вакцина. Интересен феномен е имунизацията на деца с хив инфекция. Безсимптомната хив инфекция изобщо не е, противопоказание за имунизация, симптоматичната форма на хив инфекция, единствено само БЦЖ вакцината не можем да проведеме, само тя е противопоказана, а всички други вакцини, с които работим и са в момента ацелуларни и инактивирани, могат да се проведат. Дискусионен беше проблема за имунизиране на тези деца с живата вакцина, морбили, рубела и паротит, но имайки предвид тежестта на протичане на морбили при тези деца, е препоръчително, разбира се, след съответните консултации да бъдат имунизирани. И така, когато детето е отложено 6 месеца, когато обаче той има декомпенсиран, да речем, вроден сърдечен порок или претърпяло сърдечна операция, семейният лекар може да насочи към регионалните комисии за освобождаване от ваксини. Това са регионални консултативни комисии по имунопрофилактика, която за София е в медицински център на улица Найденгеров номер 2, медицински център за извънболнична специализирана педиатрична помощ и заседава всяка сряда между 13 и 14 часа, а освобождаването на децата се извършва само по документи, като това освобождаване е обикновено отлагане. Така че, за да няма проблеми при вакциниране, децата трябва да са напълно здрави, да не са били в контакт с болни деца, или особено когато имаме контакт с варицела, с скарлатина, децата не трябва да бъдат обхващани и трябва да бъдат отложени от ваксини. А сега ще отговоря на вашите въпроси. Въпросът на Ивелина. Да се имунизират ли дете болно от диабет? Разбира се, да. При условие, че детето е с добър гликемичен контрол, че не става въпрос за новооткрит диабет, а вече има, нали, добър гликемичен контрол, т.е. има добро повлияване на заболяването и, разбира се, най-добре е да бъде консултирано с детски ендокринолог. Но ако диабетът е с по-голяма давност, може да бъде консултирано детето от педиатър. Много интересен въпрос ми е задала Полина. Има ли опасност, ако дете... Момент, извинете, обърках. Има ли опасност, при положение, че аз съм бременна в втория месец, а моята дъщеря трябва да проведеме ваксина срещу морбили, рубела и паротит, мога ли аз да се заразя от рубела? Не съм имунизирана. Да. Можете спокойно да имунизирате своето дете, защото вакциналните щамове, те са убити, атенюирани, отслабени и не могат да предизвикат заболяване. И последният въпрос, на който трябва да отговоря, дали трябва да купуваме ваксини или тези, които са гарантирани и ги има при семейният лекар, са достатъчно добри. Слава Богу, нашият имунизационен календар от 2010 година насам е съизмерим с по време на поставяне на ваксините, а също и най-вече по качество. Ние работим с едни и същи ваксини, такива каквито се работи в Белгия, в Франция, даже мен са ме питали, трябва ли да си носиме от тях, трябва ли да закупуваме. След 2010 година единствената вакцина, която трябва да се закупи за бебетата, това е ротавирусната вакцината срещу ротавирусен гастроентерит. Но аз се надявам, че с течение на времето и там ще успеем да направиме така, че родителите да имат по-голям достъп до ротавирусната вакцина, така както е опита ни с вакцината срещу човешки папиломен вирус. Много благодаря за вашето внимание.